Здравейте хора, аз съм Вайсав Панов. Днес ще правя клип на... Ще правим клип с един мой приятел и той сега ще снима на един приятел, на един привет сервер. Така. Имам си солетки. Така. Опа. Как? А, аз ще ям кисел облако и ще не дам. Ядеш кисел облако. Давай. Не. Там. Вече ли какви карти има? Ще сложим добината на карта. Така хора, ям с кисло мляко. И хора, ще сложим. Втората ми любима легендари. Няма маха ми дъкчета. Коя е втората ти любима легендари, бе? Мега Найт. Давай. Шотекца. Що ме се оправите и преди? Коя ти е първата? Оне, дето... Електро? Не, дето прави... Как ти ти не видим? Не бе. На коя хрял? А, Електро първо. Тан... Мега. А, се остана? Ще знам хора, но нищо не се бъгна. Значи ще има... Ето това... Какво направи това, бе? Пусна една ракета и ми гътна двете коли и ми бъгна гръц. Така махаме. What? Арчерките ми. Това... Хора... Ние не знам какво сега... Ще сложим на тази... Така, ще сложим това. А, стига! Ето тук... Това не е. Ти стъпи коментари. Това. Ще качам. Ево и зардът тук. Виж хора. А, отвори го е лапка. Виж. Отвори. Браво. Хора. Видите ли? Ми, дека почти съвършен. На Лизарда му викат мали карти. Аха. Леджин му лягат. О, пеката е леджин. Така втора, такъв чест ще бъде, ще има легендари. Хора, ще има легендари. Не, нямаше. Хора, нямаше легендари. Това не е честно. Тук би трябвало да има легендари. Трябва да има... Ето е! Ето е нещо, легендари! Така, Мега Найт с паркинг, така. Тук е, бъгна. Това ще направи готиният дек. Хора, сега ще отворим най-хубава чест. Джайант ли бе? Дей, хубава, ще втората карта е легендари. О. Беби дракон, дето фъзва топ. Не, беби дракон бе. Беби дракон е. Не, беби дракон. Беби дракон, дето фъзва топ. Така, ето го съвършение, дек ни ще играем. Хора. А. Епикот. Правим тук дек. Още първата карта, хора. Първата карта. Че това е привет сервер. Ооо, втората ми любим. Искам да си намеря просто... Най-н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 ай-
аз там искаш да си търсим програма за снимане, ма да ни снима и лицето. Кът на Дидо Ди, той един път бе снимал от телефона и му снимаше и лицето. Верно ли? Кахара. Ето. Ето го мега дектито. Надушвам. Еми. О, болят. А, преди доди и мената са с аски мали, кога да бе? На телефоните? Да. Мената ли им пъстима с аски мали, кога да бе? Не съм гледал. Не съм гледал клипа. Той винаги снима. На телефона? Да. Ма е готино. Аз няма на флейк. Добре. Ей ми хора. Тихо, че хора съм Виктор Димитров, сега ще играя. Тихо, човек. Така. Еми хора, ще поиграем малко на клас сериал. Защото да ви е ясно, че то привет сервер не иска. Ще долу... Вижте в описанието. Вижте в описанието. Да. Да. Клана ни е завод Керми, но не можете влезете, защото е 50 на 50. На следния кончет сме. Да, знам, преди малко отвори кончет и не ще не се падна. Какво е? Напишете в коментарите дали ви е харесал този дек или ето този. А? Или този, или този, или този, видим се, и така елитките са ми на бебе левел. Така, като знаете, да пребейхме ги, и толкова дълго време, офай ще играем на питка. Защото никой не се интересува от тази игра. Е, какво снимаш? Виж кога снимаме? На тази игра? Да. Майка. Снимали са. Снимали са. Снимали са. Когато е излязла са снимали. Ма... Не е вече не са снима на хората. Ой, чекал клипа. Защото играта е не е интересна. Вети чики едната от канала, едната е там. Факт, знаех си, че ще пуснат скелетон арми, но долага не ми беше под ръка. What the help, what the help, what the help. Той има елитки, на кой левел са моя. О, на 8 е браво. Бля, чико, чувам там. Аре, взех ми кота. Добре, уна, там ще е сама. А, майко, уме! О, там ще е попета. Значи, чика. Ще ще е. Аз ще изърда отзад. Той е страхливец. Кой е? А, стави от
Ай малко по-тихо става в мото на игра, че. Бидя, тия ще ни бият, защото ние сме нубове, нубове, нубове. Така, хора, загубихме. Опа, фак, ударих си таблета. Така, хора, дума да ви харесва клипа и добрайте, ударите един лайк, ако ви е харесал, и пишете в коментарите дали дековете са супер.